ден милионер че. Добро те нашо, синка, о! Дека си ти, сърце мое! Що слушам критики от баба Роса? Остава се аз критики от баба Роса. Па не ли гледаш, че Роса си пием? Какво си я... Починава си снимам с баба Роса. Само Роса пием. Я си я сакам, она... Напагяме, бе! Не, па шо, бе, спремайни! Очи като вампир съм имал. Немал съм пари за ракия. Вода у очите съм немал. А я изпрема плик. Еврейци. Я ги парите. Я. Воес беше се за нея и после немал са, е сега не ги заслужува, има и по-сиромашни пи. А, па, навреди ме, о, вода съм немал лоча. А гледа я, гледа колко си росичка и парички. Дека го воя има. А я немал съм вода, зинал съм како тия пияниците. Навреди ме, много съм разочаран, ти ги давам на други. Шо и знае на нея то старата люндичка. О, па слушай ми за Швейцария нещо ке одила. А не знае дека она дека ода, я се вракям от там. О, е сега зина две парички, те да си знае, ни Роси, ни нищо. Те, прописа от нея, а я си вода пиеше, Роса, нейното име. Сега стварно ке вземам, ке пием и вие парики ги давам на по-сиромашни деца. Ке вземам, загарики ти пратам на това. Робичката, та мръсната робичка ти я изкинат. Вана да ме нервира. И що друго? Що да ти кажем? Добър? Разочараме, така, изнервиран съм малко, е. А ти по-дека чу от това. На това фейсбук. Ти трябва мене да ме лайкнуваш. Не, не, а те гледаш ли? Те на лице место. Спремай ги, пари. Вземи си една паричка, айде ти сега много ще бореш. Вземи си за тебе иначе. Нема кай мене. Абе, милионерче, кой е нема фала, вземи си уж едначка, айде. Кой е тази баба Роса, бе, по-популярна от тебе да биде? Па те накадите, те гледаш ли какво си давам, а я ти уж етрички, виде, а вот трябваше се на нея. Е, нема сега, одидете. Ки си давам сега я на вайна, а не шово. Разочараме, тата, Швейцария, ай ки видим и Швейцария. А да не кажам сега неким да я врегам. Айде, не се сборя това сърци, мръвци да почнам, па да видя она с това мръсната робичка, кои пущам два загара, това тия старата лудничка ги е изгризната. Загърчи някои пущам само, ама не съм такъв човек. И такви ми ти работи.